И здравейте хора, днес ще оцеляваме няколко там, колкото оцеляваме в Zombie Blox 2. Това е една игра, която има зомбите и аз трябва да оцелявам. Ето ни, това какво е? Сиропче. Взимаме го. И както чувате, вече има зомбита. Защото си има от самото начало. Ето ги. Са. Как се отваряше? Да. Сега той ще пием. Добре, май веднага ще умрем. Добре, май вече ще трябва да бягаме. Още ме гонят. Тази игра научих от един мой приятел. Ще ви оставя неговия YouTube и Instagram в описанието долу. Сега да се види. Трябваме сироп. Добре, ще изпиеме. И къде слага това? Ето. Аз изпих всичкия сироп. Чакай малко. Без да искам. Добре, ставаме че тук сега. Видяме пушката. Добре. Pocket knife, AK-4. Ага. Той какво има? Сода. Ще вземем. Да. Да видим една. Това е това. Още едно сода. Взимаме го. Добре, сега трябва да убиваме зомбите общо. Дето имахме и мапата, ето го мапа. И ето тук, както виждате на тези, това е бос. Пакет има удивителен, няма да ходиме. Или зелен удивителен. Това с тези във връзките са някакви айтеми, не знам. Сега да видим. Пише, че тук има някакъв. Ето тук. Ого, те са два. Пистолет и патрони. Каска. Чакайте! Чакайте! Не! Свършиха ми патроните! Как беше ножа? Умирам! Бягай! О, чакай, тук има още. Окей. Сега се движиме зле. Много зле. Чакайте! Спрях се тук. Как така ще умра веднага? Още на третата минута умрях. Сериозна работа. Нямам абсолютно нищо. Така че за сега се биеме със сърце. Той къде е мапа? Тук на долното си. Нищо. Къде на... Там. Чай са. Дали тук на... Боже мой. Добре, ще видим в тази къща. Защото според мапа и в не има нищо. Затова качваме и влизаме. Това. Нищо не мога да стане тук. Къде е айтема? Трябваше да е в тази къща. Че е тук някъде.
Не, тука. Загубих се в тая къща, човек. Що е толкова объркващо? Добре, значи е на там. Да, точно. Значи е тук. Не? Че, какво? Къде? Къде е тъпия айтем? Не, тук аз ще подя. Няма нищо. Хора, играта ме скамна, човек. Аз съм сляп или няма нищо? Това. Добре, мисля, че изгубих прекалено много време. Там има зомбита. Това ще си излезна тихо. И тук има бос. Няма да се бия с никой, докато не си намеря айтеми, хора. Защо няма айтеми? Добре, как ще се наложи? Давай, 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 кил. Добре, тепахме го, сега бягаме. Бягай, бягай, бягай. По-далечко този. Чи според... Пак си спрях звука. Добре, ето. Има... Тай 26... Какво е това? Добре, някакъв сироп. Сега няма се занимаваме с сиропа. Добре, става. Имаме патрони. Къде е? Добре, скоро идва нощ. Аз не виждам нищо. Добре, оцелях една нощ. И взимаме сиропчето. Поне стават по-агресивни. Защо? За втори път, какво се случва? Сега обаче ще изчакам да стане нощ някъде без прозорци. И чакаме. Тая луничка там горе не се махне. И чакаме. Що да чакаме? Има баня. Странното е, че аз не мога да се видя в огледалото. Така се видя, бе, като съм красив. Добре. Тук би трябвало... забравих, че нямам никакви айтеми. И още съм на изи. Представи си какво ще стане на хард. Отваряме. И сега. Трябва да се ориентираме къде в мапа може да има. Значи най-близките са тук. Не, тук. Те да се редват, че не можем да ги намерим. Че не може да се спи. Искам да свърши работата. Няма ли клякане? Има first person. Какво натиснах за first person? Ето.
Как пръст? От first person е по-добре. Още е нощ. Направих тази грешка. Защо направих тази грешка? Тъпи зомбита. Затвори се, бе. Добре, така. Там са. И всеки момент ще се разбият вратата. И май идват още зомбита. Да! Добре. Не, трябва да излезна просто. Защото очевидно тази игра не ми е на късмета. Синглплеер. Само с това мога. Май като побеждаваш босове, можеш да... Такова, като побеждаваш босове, не знам как ще го направя. Но като ги... О, сода! Да, както виках, като... Може да... Тъй май като побеждаваш босове, защото победих вече един с мой приятел. С Боян. С тези босове реално ти дадат такова начални оръжието, както аз сега имам такова. Пушка. Са. Вече не ме е страх. 2 секунди. Добре, сега да се набавим малко и тези зомби не ги предвидих. Вау! Свършат патроните заради нас. Гадни зомбита. Да. Добре. Те ни дадаха по нещичко. Взимаме всичко. Не ме интересува дори какво е. Само... Забравих, че ми свършиха патроните, затова сега ще го махнем. Основно патрони, но има и сода, които не направят. Не знам какво да ти показвам, да си предиш зъбите да заприличиш на тях, предполагам, според родителите. Не се, добре, няма значение. Сега. Има амо, сода и снайпер амо. Не ми трябва амо, на мен ми трябва снайпер. Или оръжие. Някъде оръжие, тук има нещо. What is this? Това е... О, добре, това е някакъв пистолет. Се побърка. Да видим. Това какво е? Уелрод. Пистол. Снайпер. Да, мисля, че би трябвало да стане. Би трябвало да има още айтеми. Според картата. Те са... Тук може би... Или пък тук. Къде са? Ще са на тука. Бе, таги са... Значи, тяйте са по-добри. Сега няма се занимава с тях, може да съм ги взел вече. Вау!
Колкото повече патрони. Така. Айтеми. Патрончета, добре. Good. Аз лично мисля, че вече е време да питаме този Содакен. Това си имаме го. Той ми дава стамина. Ясно. Изхъбих го напрасно. Този сироп. Какво ми дава сироп? Добре, така. На фул. Такова. Сега. Сега си това чудо тук. Това какво е шутка? Муа! Айде. Топ паци. Няма снайпера. Муа! Доскоро топ паци. Сега към другите. Където и да сте. Леле, този път съм много по-добър от предните два пъти. Това, така. Айде. Хо-хо. Хи-я. Презареждай, бе! Ха! О, чакай, бе, ти откъде идвайте, бе! Окей. Няма да питам откъде дойде. Че вече го направих. Айде хора, биеме. Що са? Добре, айде. О, не. Идва нощ. Това е зле. И хищ дори не е добре. Добре. Следващата къща е нашата. Няма някъде минима. Ясно. Виж, че в нашата къща не могат да се спамват зомбита. Пак се спамват. Защо е скейпа и това спиране тук трябва да са едно в друго. Може да си легаме? Имах тайна надежда, може. Не играем на компютъра. В момента това права, о, не. Някъде става без прозорци. Не помислих това. Тук не би трябвало да има прозорци. Какво се атакувам, бе? Дай да правя едно добро. Хи-хи-ха. Не, сега не виждам. Имам с още два патрона, които трябва да ги изстрелям по някой, защото нямам безкърни патрони. Какво имах?
Мисля, че дори не го оцелих. Добре, сега това са последните 24 патрона. О, кажи ми, си ми дал бухалка. Мога ли да ги бия с бухалката? Хуа! Елате ми. О, чакай, тя не е толкова силна, колкото би се искаш. Ай. Да. Извиняйте за безпокойството. Добре. Еми хора, това беше всичко за днес. Надявам се клипчето да ви е харесал и лайквайте, ако искате още поредици на Zombie Blox. Сигурно не е зомби. А значение, лъкнете видеото и се абонирайте с камбанка, да не пропускате още всяки видеа. Чао!